Готови ли сме? Давай. Здравейте, здравейте, уважаеми зрители на онлайн пространството, така бих се изразил. Значи, поради големия зрителски интерес от моите коментари върху зимната обстановка върху Република България и, нали, така искате да заснема и един видеоклип за лятната обстановка в БГ, този път реших така наживо, не точно наживо, ами един вид да не съм на маса и да съм подпинал да снимам видеота, ами този път съм напълно трезвен, защото, както виждате, съм зад волана, нали? И да изкоментираме лятната обстановка в България. В момента къде се намираме? Намираме се на нашата прословута автомагистрала Тракия. И долу-горе движим се със скорост 140-150 км в час, което на места е доста трудно за да се развие тази максимална скорост, която е допустимата на магистралата. Защото в момента датата е 15 юли, часът е 15:07, часът е, както виждате, 9:55 минути. Днес е петък и движението е един вид леко затруднено така, защото, както виждате, има камиони, трафик. Пътуваме в момента сме след Ямбол към Бургас. Обаче, какво се получава? Тая магистрала Тракия, нашата прословута магистрала Тракия, гордостта на нашия премиер господин Бойко Борисов, има нужда от още една лента, така бих казал аз. И много от вас ще го искат това нещо, защото просто то движението е в един момент карат с 140, следващия момент сте на 90, получават са тапи. И като цяло, другото, което е на места, имаме леки неравности и така нататък. Така че аз се обръщам така, мога да се обърна и леко към премиера. В следващия си мандат, ако спечели изборите, е време тази магистрала да се разшири с още една лента, да станем така един вид като да придобие тази магистрала нашата един вид европейска, да бъде като европейска магистрала, като в Германия, като в Франция, в Швейцария. Сега в момента тук отзади един напира, отпреди някак се кара с 110 закрепил и вече сме паднали на 100 км, 120, нали? И както виждате, то бавно се изнася тук. И нещата са малко много сложни. И просто концентрацията върху магистралата трябва да бъде малко по-голяма за лятото, защото да не се стига до неприятни инциденти. Също другото, което е отзадя напират разни, тия в момента не са такива елитни коли, някакъв смешан Опел отзадя тук за фирка. Напират разни елитни автомобили, като Mercedes, S-класа, BMW 7 серия, Audi A8 и да не изброявам други подробности, нали, такива над 200 коня с голяма мощност. И просто нещата са такива, като за лятна обстановка движението е малко един вид трудно достъпно. Обаче Опелчето фръкна, то новичко. И така, значи, както виждате, има да сега движим с 140, тия хората, нали, доста така превишават, нали, скоростта. И тъй, че имаме една нужда от една бърза лента, примерно да се направи тази лента, да се кара, да речем, до 180 км, примерно, ограничена, нали, малко по-широчка. И един вид, да речем, двете бавни ленти да са до 140, бързата караш с 180. За да може, нали, така самата магистрала малко да се освободи. Както видяхте преди малко, и доста тирови се намират, нали, в момента.
И като цяло това е проблема в България, лятната обстановка, пътуването към морето, нали. Други също така, някой може да видите спукал гума в пътя, в момента да сме срещнали такъв, ама по принцип нищо чудно да видим, защото тръгнал с разни зимни гуми да кара, те износени. И по време на движение при голяма скорост тази гума се напеква, тя цялата напукана и в един момент се издъхнала. Има не спрял в аварийната и какво прави сменя гума, нали сега. И тя аварийната лента малко тук е по нашата магистрала е малко доста опасна, защото има разни момчета прости, които се мислят за големи шофьори, от време на време отиват да изпреварват в аварийната лента, ама нали, не са случили на лош късмет. По принцип не е препоръчително, защото, както виждате, аварийната лента е доста по-тясна от самото платно за движение. Така че като цяло това е. Другия проблем е в началото на магистралата, на излизане от град София. Около 10-15 км почват така и леки завои. Но там, ако не ви е известно, когато чуете, че станала катастрофа на магистрала Тракия, по принцип тази катастрофа винаги е в 85% е вероятността да е там в този участък, защото завоите са така един вид непоносими за взимане от... Значи, когато автомобила е липтен с активни окачвания, с... Нали, сега не изборявам разни автомобилни системи за сигурност и за стабилност на пътя. Обаче, примерно, тръгнал сега някой си млад шофьор, така би го казал, нали, да не изпадам в грубости, с някаква си, примерно, BMW тройка от 95-та година и няма опит, примерно, върху тази кола, пък говоря специално за BMW тройката, това е малко един такъв автомобил, който един вид иска малко по-специфично шофиране с повече опит, защото при него има голям въртящ момент на задната ос и в един момент тази задна ос може да стане неуправляема. И това са нещата като цяло, нали? Значи, другия проблем е бензиностанциите. Така от 2 години вече, нали, на нашата магистрала има вече така бензиностанции по пътя в тия новите участъци. Ама и сега гледаме тук, нали, към Ямбол, просто опашката беше невъзможна. Значи, за да редите гориво там, трябва да чакате поне половин час на опашка, не е половин час, 20 минути, пак на каста, пак какво чудо ще е вътре. Се представям, защото, нали, кой кафета, кой цигари, кой не знам си ко и т.н. нататък. Другото, което препоръчвам аз, когато тръгвате да пътувате, не се надържайте да зареждате гориво на бензиностанциите на магистралата. Първо, да не чакате на опашка. Второ, всички бензиностанции, няма значение на коя фирма е, правят шменти капели на самата магистрала. Задължително ще ви ударят на 30-40 литра, поне едно с 5-6 отгоре. Второто, което е, горивото е с няколко стотинки по-скъпо там. Защото вие спирате на магистралата, в един момент нямате избор. Нали? Просто нямате избор да зареждате. Трябва да зареждате и това е, защото сега, че някой си сложил, нали, там на гъста малка бутилка и знае, че на всеки 30-40 км в България по едно дълго пътуване има бензиностанция, това си е негов проблем с пацея. Ние, които сме на дизел и на бензин, се знаем. Така че, като цяло това е. Сега, другия проблем е всички, които наближат Бургас и част от багажа са си забравили някои неща, обичат да спират на прословутия магазин Джамбо. Обаче на този магазин Джамбо какво става? На магазин Джамбо не е безизвестно, че стават разни обиди, така да се каже,
на паркинга в долната част на магазина. Значи, ако спирайте пред входа на магазина. Ако оставате колата на долната част, защото предполагам, че сега паркинга ще е населена с коли на магазин Джамбо, трябва да си оставите колата по-към входа, или ако я оставяте по-надолу, трябва да имате под надзор, трябва да оставите някой човек. Нали, сега примерно, ако сте 3-4 в тази кола, значи задължително един трябва да пази, защото има разни местни бургаски бандюги, които дебнат в някаква кола, гледат влизат всички в колата и отварят вие за 2 минути и половина 3 и вътре лаптоп, ако имате, стереото на колата могат да вземат и пък някаква чанта с парички, ако сте оставили, задължително първо ние ще прилиперят. Тъй, че трябва да бъдете внимателни там. И като цяло това е. Сега ако карате, другото, което препоръчвам, много стопачи махат на стопата магистрала и стопаджийки. Има и такива сами стопаджийки. И сега ви ко си мислите, така набарах стопаджийка, пътя сега какво ще става. Обаче, имайте предвид, че тия стопаджийки може да са въоръжени за задължително. Значи тя може да ви извади нож, може да ви извади газов пистолет, въздушен пистолет, боен пистолет, също и да ме пръска с някакъв спрей по очите. Сега ако имате очала, нали, няма да стане номера, ама аз ви казвам, варианти да е въоръжена стопаджийката са, вероятността е 98%, защото тя тръгнала сама на стоп. Ви как мислите тази работа? Готово, тръгнала сама жена на стоп и закарай ме да си къде, айде аз ще направя нещо си там, айде да не спадам сега в подробности, да бъда малко по-културен. Нали, защото съм трезвен днеска, затова съм културен, не че ако бях пиян, ще да обясня с подробности, ама нали, този път ще снимаме на чисто трезва глава. Другия вариант е, то не е вариант, ами то си истина, нали, така бих казал. Получава се една голяма тапа на влизане в Бургас, просто при това движение, което наблюдавам в момента снимането. Няма начин да ни изпаднем в един вид тапа. На Бургас преди кръговото ще се получи нещо такова, че ще чакаме примерно 10 минути от CS10 и ще караме на първа. Това е минимум. Може и повече, не се знае. Може и тапата да почне още преди това самото кръгово. Също другото, което трябва да се направи за това кръгово там е някакъв да се измисли нещо, да не е двулентово, да е нещо трилентово или четирилентово, да може да се изнасят повече автомобили, нещо си. Нали, това са вече съвсем други неща, ама както и да е. И това е, ние в момента пътуваме към Варненското Черноморие. На Обзорския проход явно и там ще има голямо задръстване, ще има камиони, ще има каравани, ще има разни такива по-нискокласни коли, може да се намерят и коли от бившия соцлагер, които малко трудно изкачват самите на горнища и т.н. И това е. Като цяло също препоръчвам за лятото специално, нали? То може да ви се вижда смешно, обаче да имате по една лопата в багажника, някаква малка. Не говоря за детска лопатка, която сте взимали детето да си играе в пяска с нея. Говоря за някаква сериозна лопата, защото много е голяма вероятността да се окопаете на някой плаж. Както на мен ми се е случило, ама добре, че се усетих на време и излязах. Защото има хора, ходят по разни плажови, такива, къмпинг, сега тук е тапта, вижте с каква скорост сме на 90 км, отпреди е тапа, камион, отзаря приближава някакъв си леко илитен автомобил ми се струва, ама нали, може и само така да ми се струва. Ама нали, ето пак набрахме и някакви, вижте какво става, вижте какво движение. И това е лято, автомагистрала Тракия. Това е, положението е, караш с 140-150 и изведнъж спараш на 90, защото, нали, получават са разни тапички такива и да речем секунда невнимание може да подберете от срещната кола или пък, нали, дано не става, пази Боже, нали.
И така е, за лопатата обяснях, че трябва да имате една лопата, нали? Задължително, защото може да се окопаете на някой плаж, в някой пясък. Има такива плажове. Например, това са покрай къмпинг градина долу, там се минава малко през пясък, къмпиш там, да, на края на градина. Други нагоре тия разни карати, дета и да не изброявам сега разни други къмпинзи и такива. Затова, че лопата и повече хора с ръце да се отровите от пясъка. Ако нещо още работувате, другия вариант е да намокрите самия пясък с вода от морето, за да получите някакво сцепление. Ама това е много сложно, по-добре потърсите някой джип да ви издърпа. Ама тук да издърпа този джип ще изтроши половините пластмаси по колата. И така. Като цяло, това е лятната обстановка в България. Вече до тук спираме клипа, нататък след като тръгнем по обзорските проходи, може и да заснемем нещо друго интересно така. Ама за сега спираме. Довиждане, до нови срещи!